уважаеми зрители, и добре дошли отново в нашия канал Local Rides. Аз съм Велко, а това е Audi R8 V10 Rear Wheel Drive Spider. Или накратко казано, версията само с задно предаване на последния вариант. Това се води нещо като фейслифт на супер яката спортна кола на Audi R8, която, за съжаление, те спряха да продават. Искам да благодаря, преди всичко искам да благодаря на нашите приятели от Гараж 13 и на Flair Нови Искърт за това, че ни предоставяха страхотната и невероятна възможност да се докопваме до този брутално як автомобил, който лично мене супер много ме кефи. По представляване бързо. Audi R8 беше създаден, мисля, в 2008 или 2007 някъде там, за да конкурира Porsche 911, като първоначално беше инсталиран V8 4.2 V8 бензиновия двигател на Audi, който генерираше 420 конски сили. Тук имаме V10 двигател на Lamborghini, атмосферен, който генерира 532 конски сили, което принципно не е чак толкова много, но като имате предвид, че автомобил е само на задно и е доста по-лек от варианта му Quattro, който е с респективно и предно задвижване, защото там сме, тук сме всъщност без преден диференциал, без кардани, без излишно тегло, има едно сигурно 150 на килограма, които са олекотени, повярвайте ми, има голяма разлика. Особено когато искате да си правите кефа, защото в крайна сметка, така като я гледате тази кола, дали става за нещо друго, освен за кеф, аз не мисля. В нашия случай нямаме карбонова спирачна система, честно казвам не ни трябва, но имаме тези супер яки къдрени дискове, които така я викам, защото са с някаква странна форма. По-скоро съм виждал само пистои мотори с такъв тип диско, явно е нещо свързано пряко с охлаждането им при по-яки спирания. Отпред ни посреща една супер агресивна и много яка предница, която е доста ниско. Естествено не са пропуснали огромната решетка и този карбонов екстериорен пакет, който стои много яко на това зелено. Това зелено, между другото, за Audi не знам точно, но при Lamborghini това зелено се казва Viper Green и само при Urus, ако искате да го имате, струва нещо порядка на 18 000 евро. Честно казвам, при Audi не знам точно колко струва, но знам, че е много и се води Audi ексклузив цвят. Тези фарове, естествено, са лазерни. Между другото, един фън факт, Audi R8, първия модел на Audi R8, не, т.е. фейслифта на първия модел на Audi R8, мисля, че 2013 беше, ако се от 2012-2013, е първият автомобил с серийно вграждани лазерни фарове на дълги светлини, които, повярвайте ми, вече не искате да ви заслепяват. Еднайки настрани виждаме ни типични за Audi R8 линии, като естествено много по-агресивна предна броня, но и това, че предния капак и горната част на калника са едно цяло. Сега ще ви покажа какъв багажник има. Между другото, това е една доста практична спортна кола. Даже бих я нарекал дори супер спортна. Ето го. Доста голям капак, с доста пластмаси, които штръкват, когато го отворите, но в крайна сметка сета имате супер много място да си слагате всякакви глупости тук и да ви кажа честно, аз бих карал тази кола като ежедневна. Но майната на предния капак, по-якото е какво се крие назад. Също карбоните прагове с този карбонов дифузор. Между другото, първото Audi R8 беше известно с това, че ето тази част и ето тук имаше, но тъй като сега сме с Spider, я няма респективно, но ето тук също има още една карбонова част, които създават една така илюзия за едно много готино, като един детайл, който много яко стои в цялата страница на колата. Отзад ни посреща малко тъпа за мен лично задница, в смисъл можеха малко повече да се постарят поне в стоковете, но поне не са се изложили с изпускателната система, която между другото е супер яка, много гърми, много трещи, бучи, бръмчи и така нататък. Особено когато автомобил е кабрио, вие имате пълен достъп до този звук, защото ето това стъкло тук се сваля, дори когато
тавана е вдигнат. Сега ще сваля тавана, защото все пак е кабриолет и е хубаво да видим как изглежда без таван. Много логично е. Да, между другото така пали. Тавана може да се сваля до 60 км в час и му отнема около 21 секунди. И когато се свали, се открива една много яка гледка назад. Тоест самата гледка не е толкова яка, колкото звука, който започва да влиза в купето. Естествено, като всяко едно тъпо Audi, тук сме снабдени с така наречения soft limiter и аз не мога да вдигна повече от 3000 оборота. Даже са направили анимация, с която ми го показва това нещо. Нали, като задържиш и червената линия отиде на 3000 оборота, което е, меко казано, моно. Аз все пак мога да пробвам нещо. Не знам дали ще проработи. Не работи. За съжаление, от Audi не ме харесват или изобщо не харесват собствениците на този страхотен автомобил. Така както казах, това стъкло отзад, ето това тук, което сега го няма, защото свалихме тавана, но си има едно специално копче, с което може да го дигате и сваляте. Той естествено работи като wind deflector, който когато сте свалили тавана, нали, респективно няма ви духа във врата. Тъпото обаче е, че единственият начин да видим двигателя е като тръгнем да вдигаме тавана, когато ето този голям капак се отвори. И това, което може да видим от двигателя е това V10 FSI, което само единствено по този начин можете да го видите, когато тавана е свален и капака е наполовина отворен. Въпреки че отзад има един малък капак, сега ще ви го покажа само да се дигна стъклата. Има един малък капак, който се отваря ето тук. И този капак служи за явно за в смисъл този целият капак тук, това всичкото е направено така, че да може да си долеете масло на двигателя по някаква причина. Не знам защо са отделили ресурс да сложат цял капак за тази работа. Понякога Audi правят неща, които не всеки може да разбере. Връщаме си го обратно. Това е с V10 двигателя, който ние всъщност не можем да видим. Сега ще си дигна отново тавана, защото навън е малко хладничко, все пак е зима. Между другото, това са комфортните, много яки седалки с контрастен зелен шеф, който се връзва перфектно с автомобила. Чакай да не ме удари по главата. И там те боядисани въздуховоди, които сега точно не мога да ви покажа. Оп, ето сега ви ги показвам. Между другото, запазена марка на Audi беше, на Audi R8, беше, че страничните въздуховоди са задължително на корите на вратите. Вие като отворите вратата, тук нещо липсва, но когато я затворите, то се появява. Супер яката Banke Olufsen музика с 550 вата обща мощност, което, повярвайте ми, за едно двуместно купенце е предостатъчно. Качвам сега да направим едно кръгче с тази количка и сега с магията на монтажа ще се озова там на стопа, преди да тръгнем да ви въведа горе-долу какво е да караш този страхотен автомобил. Преди да тръгнем, ще отбележа някои неща, които отличават това Audi от всяко едно друго Audi. На първо място е волана, който си е абсолютно уникален за R8 с копчето за стартиране на двигателя и гасене на волана и Drive Selector, който по принцип на всяко на Audi някъде е тук, но при нашия случай е на един палец разстояние. Естествено, модовете са си както на всяко едно Audi. Между другото, много голяма част от нещата в това купе са си като на всяко едно друго Audi, като изключим ето тези контроли за климатичната инсталация, които са супер яки. Мен супер много ме кефа. Това е просто е прекрасен дизайн. Мен много ме кефи. Но, например, този пулт, ще го нарека, защото са много копчета с дистанционност, джойстици и така нататък, за управление на мултимедия, на MMI мултимедийната система, която между другото, както виждате, няма тук.
а ето тук пред мене и трябва да натисна меню, за да ми се покаже това, което по принцип на всяко на Audi се показва отделно, ето тук някъде, където се намира съответния дисплей спрямо това кой модел Audi бърникате. Има поставка за телефон с индуктивно зареждане, което е супер яко. Имаме си парктроници с камера за задно виждане, което си е супер яко. Общо взето, всичко, което се случва тук, си е Audi. Копчетата, 98% от нещата, които се случват тук, са си на Audi. Така че, ако вие карате Audi или с някога сте имали малко по-модерно Audi, вие ще знаете всяко едно нещо как се бърника. Не ви трябва нещо да знаете повече, за да се оправите в този кокпит. Разликата е тук, че по принцип на всяко едно Audi, което е Quattro, има такова пакетче на някъде в тази зона на таблото, където пише Quattro. В нашия случай пише Rear Wheel Drive или неговата абревиатура. Иначе автомобила е доста, бих го нарекал дори практичен, защото има много място вътре. Между другото, много отдавна ми направи впечатление първия път, когато се качих в първото поколение на Audi R8. Ми направи изключително силно впечатление, че въпреки че колата е много ниска и доста така разплута, нали, все пак е спортна кола, когато се качите вътре в самия кокпит, имате супер много място. В смисъл, ще се опитам да ви дам аналог с, примерно, Audi A6. Дори бих казал Audi A8 не, но Audi A6 със сигурност като пространство, като видимост, като големина на прозорци, като всичко, което може да направи една кола, спортна кола като тази, максимално практично, дори да се кара всеки ден. Не мисля, че нали, сега с малко компромиси от камвозията, но затова малко по-късно, когато я изкарам да я покараме. С малко компромиси, аз мисля, че спокойно един човек, който, нали, естествено има и друга кола за жената и децата, но един човек може да си кара тази кола преспокойно като ежедневна, дори ако трябва да съм максимално честен, дори и разхода и не е толкова висок. Средният разход е 22,9, като трябва да се има предвид, че това е основно градско, извън градско пада на 15-18, може и по-малко, ако наистина ни дадете зор. Но и все пак имайте предвид, че това отзад е 5,2 литров V10 атмосферен двигател. Тоест няма как да очаквате да харчи малко, не мисля, че е нормално някой, който си купи такава кола, изобщо да му пука го харчи, но все пак, защото масово мои приятели и познати, когато видят малко по-яката топалка като тая, първият въпрос, който ми се задава винаги, не знам защо, но винаги първият въпрос е: колко харчи, брат? Ето го. 18,4, 23 за по-дълъг период от време, като това, пак казваме, основно градско, както виждате, с средна скорост 26 км в час. Така че това е, може би, най-много, което може да харчи, с изключение на момента, когато евентуално карате на максимална скорост. Потеглянето много е мазно, много е плавно, защото все пак автомобил е на базата на Lamborghini Huracan, или по-точно Huracan е на базата на предишното Eros. Там е малко, доста мешана с карата. Аз лично не мога да им фана с пътите, кое на коя база е произведено, но се тая. Въпросът беше, че автоматична скорост на кутия с два съединителя, което означава мигновена смяна на предавките. И сега, тук трябва да отбележа нещо, неволно направих, малко повече газ дадах. Трябва да отбележа, че въпреки че когато сваля ето това копче, сваля задното стъкълце и съм на Dynamic, не знам дали го чувате това. Това е истинския звук на двигателя, който ми е буквално в ухото. Брутален кеф.
брутален кеф, повярвайте ми, звука на тази кола е извънземен. Но като вдигна това стъкло и отзад ми се затвори дупката, както и да е, когато дам малко газ, аз вече не чувам само този звук, а за съжаление почвам да чувам изкуствения фалшив звук през озвучителната система, който за мен това е малумно, но явно някой е решил, че спортните автомобили имат нужда от такова. Особено този, който е сравнен с спортната изпускателна система. Трябва да отбележа, че тук нямаме нужда от този фалшив звук, но го имаме. И аз пак ще си сваля това прозорче. И като дам газ, просто е извънземен. И естествено бекфайрите при връщане на предавка просто е ненормално. Много ме е кеф. В смисъл, не знам, не мога да си фана решика в момента да си го събера, за да ви опиша колко яко е тая бръмчалка, която те е точно, буквално на не повече от 20 см от ухото. Дигам си стъклото. Между другото, не знам, всяко едно кабрио, което има голям атмосферен двигател зад шофьора, трябва да има това копче и това стъкло, хора. Трябва. Разбирате ли? Трябва. Защото това е нещо, което е несравнимо. Това е начинът, по който дори да не е кабриолет, трябва да го имате това. Естествено, колкото е възможно, защото при някои автомобили тук няма дори стъкло, няма нищо. Има една преграда само. По отношение на управлението, абсолютно 100% директно, нямате абсолютно никакво забавяне в насочването на автомобила, нямате никакъв вид накланяне, защото сме все пак с много хубаво спортно качване, което между другото не друса чак толкова много, дори когато сте в динамик режима. Когато сме на комфорт, ако малко ми е тъпо да разбера защо такъв автомобил има режим комфорт, но да кажем, така са решили, така са го направили. Когато сложим на комфорт, аз съм убеден, че с този автомобил мога да пътувам 1000 км без никакви проблеми. Било то на такъв вид пътища или на първокласни, така да се каже, поне по-нашему пътища. Единственото нещо, което малко ме нервира, е това, че зад, тук от левата страна и там от дясната страна се чува много вятър. При малко по-висока скорост се чува много вятър и това е много неприятно, защото, така да се каже, малко разваля кефа. Но това го отдавам само единствено на факта, че автомобил е кабриолет и тук все пак сме с мек таван, който малко или много пропуска повече от неприятния звук на вятъра. Убеден съм, че при купе версията на това този звук го няма и може да си карате, да си пътувате с тази кола, въобще да не ви пука. Дори има и някакъв вид багажник отпред, който колко използвам не знам, но да кажем, че може да побере две големи раници. Една голяма и една малка и става за някакъв вид багаж, който може да си натоварите в колата. Спирачките, както казах още навън като бях, че не са керамични, не мисля, че са му необходими, защото да, това е спортна кола, да, V10 атмосферен е, да, нали, ниска е, яка е, топалка е, ама не бих казал, че от най-бързите автомобили. Примерно с Porsche 911 Turbo, ако го сравна, там няма аналог, смисъл ускорение, спиране, завиване, просто няма смисъл. Особено във версията с задно предаване. По каталоги дават ускорение от 0 до 100 за 3,6 секунди. Според мен това е в някакви мега перфектните условия, каквито днес със сигурност не са.
защото колата е с летни гуми, аз съм, нали, на обществени пътища, които навън е малко по-хладничко. Мисля, че към 9 няма и 10 градуса, което е кофти за стартирания, така че дори няма да я замервам с нашата с рейсбоксчето, защото според мен няма никакъв смисъл. Пак ще кажа, този автомобил е направен да си правиш кеф с него. Не е най-бързия, не е най-бързо завиващия, няма да даде най-бързото време на Нюрбюргринг, повярвайте ми, няма да... Нищо, в нито една дисциплина не е най. Но спрямо цената, която струва, мисля, че е един перфектен избор за втора или трета спортна кола, която да си имам в гаражчето и така събота, неделя да си го извадя това Ауди и да си ходя, да си се разхода, да отида по някой планински път, естествено ако е хубаво, защото колата все пак преди всичко е ниска и дори в нашия случай сме оборудвани с така доста скъпи карбони, които не е хубаво да чупиме. Но да отида да си направя едно трипче, да се разхода или с някакви приятели да отидем на някоя писта, да си поблъзгаме малко, защото тази кола става за това, повярвате, става за това нещо. Тя и дори ако кола трупак става, но тази като чисто задно направо си е, нали, топ. По отношение на возията, аз одея мисля, че го вметнах, но на комфорт никакъв проблем. Никакъв проблем. Да, малко по-твърдо е от, естествено, от всяка една нормална кола, но като за спортен автомобил, като за толкова нисък, толкова така издут, но направен автомобил, аз мисля, че возията му е прекалено добра. И трябва да вметна, че тези седалки са топ. Аз по принцип съм малко така, имам си претенции за коя седалка на мен може да ми бъде удобна и да ви кажа честно, тук откакто съм седнал нямам никакви, абсолютно никакви проблеми с возията и с седалката, на която съм седнал. Така че за мен е едно перфектно автомобилче като за спортно. Сега, тъй като аз не съм крил никога, че съм си отявлен фен на Porsche, а пък този автомобил си е пряк конкурент на 911. Ако трябва да ги съпоставя, много трудно ще ми бъде да направя избор между тази кола и Porsche 911. По-скоро ще взема Porsche-то, но има неща, които Porsche има, на които Porsche липсват, които тук ги има. Просто някакси факта, че съм в кокпит на Audi, което е изключително удобно и практично и супер просторно и да знам, има нещо, което сетих се е V10-ката отзад, човек. V10-ката отзад. Няма 911 във вариант кабриолет, което да има атмосферен двигател, особено с толкова много цилиндри, който да ви прави то шум и то кеф. Няма такъв. Колкото и да искате да имате, всички са турбо вече. Да, супер яко звучат, но брат, слушай какво става само. Чай да пуснем на Dynamic. Слушай какво става. В смисъл... Няма Porsche 911 в паричния клас на тази кола с кабриолет да е и да ти дава този звук. Просто няма такава кола. Така че ако трябва да си купувам кабриолет един ден, това беше, извинявам се за тъпото звучение, което току-що прозвуча от моята уста, ама ако трябва да си купувам кабриолет един ден, няма да се замисля дори за момент. Ако искате да си купите спортно кабрио,
вземете си R8 кабрио. Ако ви кефи това, което правиме, дайте ни едно лайкче, може да се абонирате. Правиме го по-рядко, все по-рядко, защото трудно намираме коле, все пак това ни е хоби. Но все пак, няма да се сърдим, ако ни дадете едно лайкче и станете наши абонати. Чао от нас и до другия път!